Здравейте, мили хора! Както обещах предния път, след банята направих шпакловка на апартамента, която все още не е мината с жираф. Тавани, стени. Чакаме всеки момент да дойде жирафа, за да може да изкориме нещата. Да ги изгладиме и да, както се казва на професионален език, да обезпрашиме, да грундираме стените и да минаваме към боядисване. Това е след 35 години стаж по покриви, ме принудиха да се занимавам с какво ли не.